Книгата Недосегаема от Джейн Ан Кренц разкрива престъпленията на героя Куинтън Зейн. Консултантът към Фебере Джак Ланкастър оцелява при пожар като дете и умишлените палежи се превръщат в най-добре разрешените случаи от него. Личният му живот обаче не е на никъде. Един ден той решава да се запише на курсове по медитация и там се запознава с инструкторката Уинтер Медолс. Тя ще е човекът, който ще го излекува от травмите му. Но едно нещо не дава мира на Джак и това е, че виновникът за неговите неприятности е на свобода. Книгата Недосегаема от Джейн Ан Кренц е изпълнена с обрати. В пътя към търсене на себе си героите ще направят и невъзможното да бъдат щастливи.